Така. Продължаваме напред с Polygon. Има активните потребители върху Polygon нарастат с 75 000 по време на DeFi бум, който там продължава. Така че ако имате Matic или по-късно ще минем през Kusama, ако имате един от тия два токена, трябва сте много щастливи, цените би трябвало доста да хвърчат нагоре. Та Polygon, на кон черта Matic, която е лидер платформа за Ethereum Scaling, Infrastructure Development, е привлякла още 75 000 нови потребители за последната една седмица, което нищо не е за 75 000 човека. За последните 4 седмици количеството на Polygon тракнати проекти се е увеличило до 93 от 61 за такива дапсове. Така. Интересното е, че повечето DeFi апликации, които са строени като open source проекти и са сложени като дапове върху Polygon, чисто и просто копират съществуващи такива проекти от Ethereum и Binance Smart Chain. Ребрандират ги, добавят там по някой друг фичър и ги пускат върху Polygon с една важна разлика. Каква е тази важна разлика? Че Polygon предлага по-евтини и по-бързи транзакции, отколкото Ethereum базираните конкуренции, тъй като Polygon е Layer 2 Scaling Solution. Говорихме го това, ако случайно сте гледали подкаста, чакайте само секунда да се обърна, отиваме в канала, отиваме на плейлисти и стигаме до света на криптовалутите. Ако случайно не сте гледали подкаста с Валентин Михов, горещо ви препоръчвам невероятен подкаст. Говорим си през цялото време на тема DeFi, говорим си на тема бъдещето на Ethereum, говорим си на тема Scaling Solution и така нататък. Невероятен подкаст за всички нови. Не само този, не само този. Изгледайте всичките подкасти. Те са 38 подкаста. Най-старият е още от октомври, септември даже може би, миналата година. Но са безценни, разбирате ли? Безценни са тези подкасти. Нещата, които са казани дам тогава, са в сила днес. Защото не ви ли е интересно мнението на човек, който е bullish, нали, на тема биткоин, от кога цената е била 10 000 долара, а не кога цената вече е 20, 40 и така нататък. Невероятни разговори имаме с Иван Иванов, Бей Криптонетор, както и подкасти на тема данъци и така нататък. Да. Освен това, децентрализирания екшенч агрегатор OneInch наскоро също са заявили, че ще започнат да работят с Polygon. А на Polygon Native токена Matic е един от малкото криптовалути, които им се увеличава цената в понеделник. Валито на Matic е било повдигнато с 5%. Я да го видим Matic, между другото, копре. Първо, имам ли го добавен? Да, хвърчи. Мало. От края на януари до сега. От края на януари до сега този връх. Ето тук ще го мога. Това нещо е 53x нагоре. Ако сложа един биткоин тук, сега ще имаш 53 биткоина. Проблема е, че повече случаи слагаш един биткоин тук, продаваш го тук. Някой тук го слага тук, продава го тук. Някой тук го слага тук, продава го тук. Някой друг го слага тук, продава го тук. Някой друг го слага тук, продава го тук и така нататък. Да, да, но матика виждаме какви daily candle прави. Like, holy moly. И това е в сатошита ли е? Не, това е в USDT, но няма че. Така, сега. Аз лично тук Matic не бих купил. Това не е финансов съвет, просто